Здравейте, скъпи посетители на сайта на New Era Manager. Аз съм Димитър Митев от екипа на New Era Ideas. Сега ще ви направим кратка презентация на софтуера за управление на проекти и ръководене на процеси New Era Manager. Ще ви представим малка част от многобройните функционалности на системата. Нека започнем. При влизане в системата, всеки потребител притежава уникални име на потребител и парола, с които се свързва. Първоначалният екран, който се вижда като влезете в системата, това е екран Работна дъска. Работната дъска е една от най-важните и използвани части на системата. Тя е изключително всеобхватна и функционална, като дава цялостна информация за работния процес в една компания. Чрез използването на базата данни от работна дъска, всеки бизнес лесно и в реално време може да прави справки, анализи и отчети на своите служители, проекти, задачи и други. В зависимост от ролята на всеки един служител на компанията, този многофункционален екран дава различен достъп на използване на данните от системата. Работната дъска е разделена на две части – филтри и списък с задачи. Тези две части са взаимосвързани, като чрез използването на филтри може да пресявате задачите по различни критерии. Нека разгледаме отделните филтри на работната дъска. Имаме следните филтри: от дата на въвеждане до дата на въвеждане, от крайна дата до крайна дата. Имаме филтри по различни категории, филтри по отговорен отдел, филтри по договор, филтри отговорен служител, филтри изпълнител, филтри проект, филтри към задача. Имаме отметка за показване на цялото дърво от задачата. Имаме следните филтри: приоритет, филтри статус и филтри по важност. Възможно е запаметяването на различни филтри с цел улеснение при правенето на справки. Когато премахнем всички филтри на работната дъска, се показват всички създадени задачи в минал период до текущ момент. Има възможност много лесно, чрез един клик, да се скриват и показват филтрите на работната дъска, като по този начин, ако имате повече задачи, ще виждате по-голяма част от тях. Важна функционалност на системата е използването на различни цветове при показването на списъците с задачи на работната дъска. Цветовете на задачите зависят от определени критерии, като приоритет и краен срок на задачата. Открояват се 4 цвята, които дават информация за задачите с наближаващ краен срок и висок приоритет и задачите, които са в процес на работа и имат време до завършване. Нека сега разгледаме различните менюца на системата и техните функционалности. Първо ще се спрем на меню номенклатури с многобройните и функционални категории в него. Това са отдели, потребители, специални статуси и специални задачи. Тук са събрани списъците с данни, подредени по логичен за един бизнес ред. В подменю отдели се намират отделите в една компания, които следва да бъдат въведени след като се инсталира софтуер. Имате възможност за въвеждане на много отдели, толкова отколкото се състои компанията ви. След като сте въвели отделите си, имате функционалност, която позволява подредбата им по ред, като този ред може да бъде ред на важност, използване или друга характеристика. Системата позволява да бъде активен или неактивен всеки отдел, като по този начин той ще бъде видим или скрит при изваждането на една текуща справка.
Това е полезно тогава, когато работният процес не изисква ангажираност на даден отдел и не е нужно текущото му присъствие в системата или имате временно създаден отдел, който работи по даден проект за период от време. След въвеждането на всеки един отдел имате възможност за редакцията му по всяко едно време, промяна на името му, на активността му, промяна на реда, по който се появява, промяна на данни към него, както и възможност за изтриването му от системата. Следващото подменю, на което ще се спрем, е потребители. Това е една от най-важните категории в една компания, като в нея се въвеждат служителите или работниците й. Категорията съдържа много полета, които позволяват въвеждането на пълна информация за всеки служител. Име, акаунт, имейл, роля, отдел и много други. Допълнителна функционалност на системата е възможността за въвеждане на всеки служител към определен отдел. Достъп до създаване, редакция и изтриване на информацията от категория потребители имат само администраторите в системата. Гъвкав инструмент за всички използващи системата е подменю специфични статуси. Всяка компания, която работи по проектен принцип, поставя задачи за изпълнение на своите служители. Всяка задача има определен статус, като системата съдържа освен базови статуси, които са незапочната, в процес на работа, спряна, завършена и отказана, възможност за въвеждане на специфични статуси към дадена задача. Пример за такива статуси са изтестван продукт, направен контакт, подписан и много други. Специфичният статус и неговото използване зависи най-вече от вида на бизнес и нуждата на използване, но той със сигурност е една гъвкава и полезна функционалност за всеки един работен процес. Нека разгледаме сега следващото подменю. Това е специфични операции. Основните операции, които присъстват в New Era Manager, са следните: анализ, изпълнение, проверка, документиране. Ако тези 4 вида операции не са достатъчни на една организация и вид бизнес, то тогава влиза в употреба изключително удобната функционалност, част от меню номенклатури, специфични операции. Тези специфични операции се въвеждат към определен отдел, като веднъж въведени, те могат да бъдат използвани в последствие, като създаваме нова задача. Веднъж въведена, специфичната операция присъства в базата данни и на работната дъска на продукта. Достигаме до така наречения финансов модул, в който се намират следните екрани, част от меню номенклатури, и това са клиенти, плащания и справка за извършени плащания. Първо ще се спрем на екран клиенти. Системата поддържа списък с клиенти и пълната информация за тях. Може да се регистрират клиенти като юридически или физически лица. За всеки един клиент може да се въведат голям брой различни показатели, като име, име на компания, данъчен номер, ЕГН, идентичен номер и много други. Веднъж регистриран, към всеки клиент могат да се добавят договори, плащания, проекти и други. Следващият екран, на който ще се спрем, е екран плащания. New Era Manager позволява много на брой плащания на даден клиент по договор. Плащанията може да се водят по различни критерии: дата на плащане, сума, която се изплаща, сума на плащане с ДДС.
Всяко едно извършено плащане фигурира в справки, като дава възможност за по-обстоен анализ. Следващият екран е справка за извършени плащания. Може да се правят справки по извършени плащания. Тези справки се филтрират по дата, от дата до дата, по клиент, като се появява сумата на плащането и плащането по договор. Нека продължим сега с така наречения проектен модул. В него присъстват следните екрани: договори, проекти и категории задачи. Екран договори. Може да се създават много на брой договори към различни клиенти, юридически или частни лица. При създаване на договор трябва да се определи към кой клиент е направен. Важно за всеки договор е да се въведе за каква сума е, както и пълна информация за него. Към всеки договор могат да бъдат направени много на брой проекти. В екран проекти виждаме, че могат да се създават различни проекти към договори и клиенти по много лесен и удобен начин. Има възможност също така и за създаване на категории задачи. Всеки един проект може да съдържа много на брой задачи, които са разделени на различни категории. Системата позволява и създаването на категории от задачи. Категориите задачи имат за цел да улеснят и дават повече възможности на самата компания. Идеята на тази функционалност е да позволява на една компания да се създава след време уникални анализи по клиент, договор, проект, отдел и така нататък. По този начин вие може да разберете коя област от бизнеса ви върви по-добре и коя не. Кой отдел работи по-добре и кой не. И така нататък. Следващото меню, което ще разгледаме, е меню задачи. То обхваща всичко свързано с създаването, редактирането, работата, въвеждането на работено време и справките по задачите по много различни критерии. Нека разгледаме няколко екрана от меню задачи. Първо ще видим списък с задачи. При влизане в меню задачи автоматично се зарежда списък с създадените задачи за минал период от време. Списъкът с задачи дава изключително широка информация за всички създадени задачи. Тази информация съдържа много и разнообразни данни за всяка задача. Заглавие на задачата, дата на въвеждане, крайна дата за извършване на задачата, планирано и изработено време за задача, което се вижда и в процентно отношение, отговорен служител и изпълнител на задачата, статус, важност, приоритет, операция и други данни. Сега ще се спрем на екран Създаване на задача. До създаване или добавяне на нова задача достъп имат само администраторите и мениджърите в една компания. Добавянето на задача става изключително лесно и удобно. За всяка задача при нейното създаване се въвеждат N на брой характеристики. Тези характеристики са следните: заглавие, дата на въвеждане, крайна дата за изпълнение на задачата, определен проект от въведените в системата, по който да се добави задача, договор, към който имаме вече проект и ще се добави задача, категория на задачата и други. Самите задачи може да се определят и по важност,
приоритет, статус, специфичен статус и други. Като се добавят задачите, те се възлагат и към отговорен служител, изпълнител и отговорен отдел. При добавяне на една задача имате и друга много важна функционалност. Планирано време в минути за изпълнение на една задача. След въвеждането на една задача, тя се появява автоматично на работна дъска. Следващия екран е екран въвеждане на задача. В края на работния ден, а и по всяко време, всеки служител може да въведе изработеното от него време по дадена задача. Това става много лесно, като имаме и следните данни при отчитане на времето. Заглавие, което включва описание на извършената работа, дата на въвеждане, името на служителя, въвеждане на изработено време в минути, операция и статус на задачата, до каква степен на изпълнение е. Всички въведени данни се отразяват на момента в системата на служителя, а също така и на работната дъска на администратора и мениджър. Системата позволява също така и създаване на дърво от задачи. Тази функционалност позволява да се създават множество подзадачи към някоя главна задача. Тук е важно да се знае, че след като е добавено изработено време по някоя подзадача, то се отразява и на данните на основната задача. Една от най-гъвкавите функционалности в системата е работната дъска с справка задачи. На таблицата се отчита пълната информация по всяка задача. Заглавие, категория, име на отговорен служител, извършена дейност, процент на текущо изпълнение, изработеното и оставащо време и много други. Справката се състои от две части – филтри и списък с задачи. С използването на филтрите може да се правят разнообразни и много ценни справки на задачи по различни критерии в реално време. Има възможност за комбиниране на филтрите с цел по-задълбочен анализ. Статус на задача, текуща операция, изработено време и дейност за определена дата. Възможно е да се генерират много типове отчети върху всички задачи. Следващият екран, който ще разгледаме, това е изработено време от определен служител. Справката позволява да се прави анализ върху изработеното време от определен служител. Тя ни дава информация за името на служителя, датата на която е работил, изработеното време по задачата и извършената операция по нея. Тази функционалност дава възможност за правенето на анализи на месечна база и други периоди, на изработено време и фактически извършена работа от служител, продуктивност и калкулиране на възнаграждение. Последният екран, на който ще се спрем, това е екранът изработено време от определен отдел. Системата позволява да се прави справка и на цял отдел, на задачите, които е изпълнил, изработеното време, датата на която е работено и други. По този начин може да се прави анализ на работния процес на различните отдели по определени задачи и периоди. Това беше кратката презентация от нас, екипа на New Era Ideas. Благодарим за вниманието.